Чих ми изследвахме гръв Клопнер. При цялото време си носи с мен тази книга. Е, навърха не можах да отворя, мъглата ни изплаши и бързо тръгнахме да слизаме. Сега обаче ще ви прочета това, което през цялото време стоеше в главата ми. Високо. Катерното е голяма тръпка, но се минава през различни етапи и има нужда от обучение. Докосва скалата за първи път и разбира дали се чувства сигурен на нея. Има различни видове скали. Леко грапав гранит, тъмен, нагрят от слънцето. Или топъл, гладък, бял варовик. С хубави джобове, загладени от човешки допир, от хилядите ръце, които преди те са минавали по тура. Но важен е момента, в който усещаш скалата и започваш да мислиш само за катерене. Докато си пътуваш в трамвая, започваш да оглеждаш всяка фасада по пътя. Гледаш етажите, търсиш къде какви хватки има, обмисляш как един етаж се прехвърляш на другия, после се набираш по един корниз, оттам се прехвърляш нагоре, после излизаш по една цепка. Какво да ви обяснявам? На третия етап започваш да събираш въжетата и да ходиш да катериш всяка свободна минута. Няма значение къде. Важното е да си на скалите и да дишаш с пълни гърди. Сега ще ме попиташ, защо хората ходят да катерят. Ще ти кажа. Не знам. Всеки има собствен отговор. Но аз си мисля, че в цялата тази работа има някаква свобода. Чувства се над нещата. Ако днес цял ден си висял на въже и си гледал света от друг ъгъл, после е малко тъпо да се тревожи за устройството на света. Ако ме разбираш. Разбирам, че страхът вдига адреналина. Не. Страхът е нещо хубаво. Той те държи да си изтъпил здраво на краката си. Дори и да висиш.